Днес питаме, има ли възможност да се справим с проблемите на ужасния трафик в Пловдив, особено в центъра на Пловдив, като приложим опит от друг европейски град? И така отиваме в третия по големина град в Белгия, Гент, където трафикът вече беше изваден от центъра. В опит да се облегчат задръстванията. Съответно питаме, може ли такава радикална мярка да проработи в Пловдив? Ситуацията днес в Гент е, че в по-голямата част от центъра на Гент почти няма трафик. Как са го постигнали? Причината е, че през 2018 година властите в Гент въведоха кръгообразен план на движение, така наречен, който прави много трудно, ако не и невъзможно, шофирането през центъра на града. Каква е идеята? Идеята е, че централен Гент е разделен на 6 района, които обграждат историческия център и съответно те са заобиколени с рингов път от обиколка 11 км. Това, което виждате на графиката в Лилово е историческия център, който е пешеходен и съответно той е заобиколен от 6 райони, за които говорим. Как точно действа планът? Движението в центъра се ограничава и се пренасочва по обиколен ринг. Ето виждате, автомобила не може да мине директно през центъра, съответно той трябва да заобиколи от втори, за да влезе по ринговия път, за да влезе в трети. А тези, които минават транзит през града, изобщо не влизат в центъра. Ето виждате ринговия път, те вървят директно, не влизат в центъра. Тези, които трябва да влезат в центъра, вече видяхме, че са принудени да заобиколят и съответно така се замислят дали да направят тази маневра или да стигнат до центъра не с автомобил. Какви други мерки още са въведени? Увеличаване на пешеходните зони от 35 на 51 хектара, ограничение на скоростта до 30 км в час, увеличаване на цената на паркиране, съответно създадени са допълнителни 2400 паркоместа извън центъра, съответно паркираш извън центъра и имаш специален автобус, който ти осигурява достъп и така стига. Не само това, има електрически превозвач на хора, известен като Вандербус, който осигурява безплатно пътуване за пешеходци в големите зони. Естествено и велосипедната инфраструктура също е подобрена. Резултатите 2018 е въведен план, 2023 вече се вижда, че драстично са намалели по-кратките пътувания. В центъра 40% от трафика в Гент вече е изчезнал, почти няма задръствания, автомобилът вече не е предпочитано средство за придвижване, намерени са альтернативите на обществения транспорт на първо място, който се движи по-свободно и съответно е по-удобен. Пътуванията с велосипед стигат до 30%, идеята е скоро да стигнат и 35%. И така, там където 800 коли са минавали на час през кръстовище, сега минават 1400 велосипеда. Е важно какви са резултатите. Естествено, когато няма трафик, имаме по-чист въздух, шумовото замърсяване е по-малко, градът става по-жив, по-достъпен, по-устойчив, удобен за живеене, менталитетът се променя, имаме една наистина еволюция на радикалното градско мислене. И съответно каква е връзката с Пловдив? Тя е изключително очевидна, тъй като говорим за подобен по големина град, сходен брой население. Отново имаме същия исторически център, подобен с част от който е пешеходна зона. Имаме подобна по големина централна градска част, равнинен терен, който е подходящ за велотранспорт. И това е една моя идея да се оформи вътрешен ринг в Пловдив по южната тангента, по булевард Копривщица на запад, булевард България на север, булевард Източен на изток. Съответно това не е задължително, трябват си и транспортни специалисти, които биха го оформили професионално. Но какво ми е заключението? Заключението ми е, че няма логика една успяла и тествана вече мярка да не проработи в друг град с толкова сходни черти като нашия. Естествено, стига да има воля и управленски капацитет. Благодаря.